лопата, как ми глична, как ми глична! Бут! Спами, бе, брат. Все со смяна. Как ты поздно? Брат, сприт! Thank you.
Аз бях го помня, че си ми набил 199, съм си набил 299. Да, 156. Добре, че ме бил? 156 съм набил. Така, първия клип изи. Защото си бил той знател на другия край на света и ме набиваш 99. Аре, лиска е задоволен. С фанта ще ли се делаш? Не знам, ако свършим... Не, аз ако свършим левото, аз ако се е това ще се Просто с кем-то хорошо.
παιδί. Έτοιμο. Брат. Не знаю, что пак трамить ты еще. Может, дам снято. Не ли чекал, что я дам бандаж, так есть. Патрон за снайпер. Ще ме тигнеш ли от зона Т2? Къде учиваш? Отпичаме мина през всичко, после айбър са би. Патрони, ако обичаш. За всичко, за... А за SMG? Дропваме ли всичките ти безчени допълни? Шилд, имаш ли някакъв ден да еш? Убил двам, той минава през всичко. Да, ама на те първо влизат ти, брат, ама... Ти ги хитваш, пък аз игра от един месец. Да, брат, ти играеш от 3 сезона и пак те оклапвам. Къде играме на това?
Kare ve. Bir şey de yani bu da. Bırak. Ne açmak istiyordu bize? Yamiday Hüseyin dese der bu. İlla ne mi daha. Добре, целият ма търся, къде са, ако не е тайна? Лила, бе, не знам, аз не ще направи. Ти мой да го вземеш, дай ми. Идвам. Минтата, мога ли да ги взема? Да, бе. Това ще изпия дъкшир. Не, бе, дай го на мене, ти си на 75. Аз минтата ще ги взема да ги събирам. Къде? Там беше отбелязан. Аз го отбелязах, зумнах и... Да, обаче, тук ще не е с гърбят. Ето ги, ела, ела пърза ти, ела пърза ти. Ела по пяска. Shoot.
ма къде? Откъде? Горе, горе. Съправи, като дръпна, път е ясно. Откъде има Legendary Tactical? А, да, това искам да кажа. Децам да знаеш. Умря! Да, брат. Кой те убиве?
Давай, ред. Аз искам двамата в голямата, че... А?